Нашия следващ лектор се казва Радослав Колев, а темата е Automated Testing with OpenQA. Аплодисменти! Благодаря. Първо искам да кажа, че много се радвам, че въпреки трудностите и ситуациите отново има OpenFest и отново мога да бъда тук пред вас. За да се представя съвсем накратко, казвам се Радослав Колев. Интересувам се от софтуер с отворен код, Linux, и свободни технологии. Като през годините съм се занимавал с различни неща. Бил съм системен администратор, QA, DevOps, програмист. Последните 10 години се бях задълбал повече в неща, свързани с Embedded Linux и Linux за странни устройства. Най-вече в моят случай системи за известяване при течове на вода и други флуиди. Някъде преди около година започнах работа за SUSE в екипа им, който прави дистрибуция специализирана за вграждане в автомобили. Минутка за реклама, ако знаете какво е SUSE или да не знаете, техният щанд е там въгъла вдясно. Може да отидете да се запознаете с това какво предлагат, какви възможности за вас може да ви предложат. Но с две думи, SUSE е една от най-големите независими open source компании, които наистина развиват софтуер с отворен код. И освен SUSE дистрибуцията, имат доста други проекти. И аз след като попаднах в SUSE, се сблъсках с OpenQA. Една система за автоматизирано тестване, която не ми беше позната преди това и ми направи доста добро впечатление и затова реших да споделя накратко с вас какви възможности има тя и се надявам да ви е интересно. OpenQA е започнала развитието си през 2009 година, т.е. е вече сравнително улегнал продукт и е предлага автоматизирано тестване на ниво цялостна система, в случая операционна система, защото има много фреймворци за юнит тестване, за автоматизации покрай някой език или библиотека за графични компоненти, но много са малко нещата, които позволяват да тествате наистина всичко интегрирано на едно място, от до. Използва се активно от SUSE и Fedora, и в момента Debian и GNOME проектите също правят усилия в посока да развият OpenQA тестове за своите проекти. Така че, може би като добър вариант, според мен, ако това, което ще видите ви се стори интересно и искате да се пробвате практически да направите нещо, мисля, че GNOME проекта не биха отказали малко помощ, защото те действително буквално преди 2 дена обявиха официално, че ползват OpenQA за тестове. И също така, за добро или лошо, като всеки доста гъвкав и мощен продукт, има сравнително стръмна крива в началото на научаване. И според мен, вместо да започвате от нулата, ако се включите към някой съществуващ проект, би било по-лесно за започване. Какви са специфичните неща на OpenQA, което го отличават от другите системи за тестване? Не са необходими абсолютно никакви промени в софтуера, който се тества. В нашия случай с Linux дистрибуция, базата за тестване е просто, примерно, ISO image файла за инсталация, който ползвате за компютъра си, без абсолютно никаква нужда от инструментация, някакви допълнителни неща. Как се случва това? OpenQA от гледна точка на софтуера, който се тества, изглежда като един нормален потребител. Той пише неща по клавиатурата, щрака с мишката и съответно преценя за резултата от действията си, гледайки монитора, използвайки библиотеката за разпознаване на изображения OpenCV или ако става въпрос за тестове в конзолата и текстов режим,
можеше да гледа за появата на някакви стрингове в изхода на серийния порт. Аз казвам така доста свободно OpenQA, но реално това, което имам предвид, са поне 4 различни компонента. И това е от документацията му някаква схематична картинка. Като OpenQA всъщност се казва Web приложението, което е видимата част на хората, които го използват и се занимават с тестове. Освен на видимата част, той има зад себе си някои неща, като разпределител на задачите и разпраща кой тест от кой worker, работник, компютър да се изпълни. Другата част е, се казва OS AutoInst, който е всъщност софтуера, който извършва и изпълнява тестването. Имената са малко подвеждащи, защото са исторически останали така. Първата цел на този проект е била да се разработи софтуер, който да може да тества инсталатора на операционната система. И затова проектът се казва OS AutoInst. Той в момента е надраснал с много тестване на инсталатора, но името на проекта си е останало. И стратегията е била такава, че да може да се тества още от бутлоудера, където реално няма никакъв друг софтуер работещ преди него, до инсталатора, до графичната среда и съответно приложения. Как става практически това? В най-честия случай, използвайки виртуализация или най-масово популярното е използване на QEMU. OS AutoInst стартира една виртуална машина, ако сте й подали ISO файл, зарежда този ISO файл, тръгва инсталатора и оттам според зададените тестове се симулират клавишни комбинации, натискане с мишката, гледа се екрана и на база на това се преценя теста дали е бил успешен или не. За да има така малко яснота, тези компоненти, които разгледахме, са в 4 различни хранилища в GitHub. Едното е OpenQA, както казахме, Web Frontend, разпределителя на задачи, някои помощни инструменти. OS AutoInst е средата, която изпълнява тестовете. Третото хранилище е OS AutoInst Distri OpenSUSE. В нашия случай съм го взел за пример, може да е друго. Това е хранилището, което съхранява самите тестове за дистрибуцията OpenSUSE. Плюс в себе си има и доста помощни библиотеки и функции, които правят писането на тестове по-лесно. И последният компонент е хранилището, което съхранява така наречените иглички или needles, като аналогията е, че тестването търси игличка в купа сено. Ти търсиш проблема и в следващия слайд ще разгледаме какво представляват игличките. Игличката представлява един скриншот от екрана на виртуалната машина, плюс един съвсем прост JSON файл към него. И това е състоянието, което нашия тест очаква да се появи на екрана след изпълнение на съответните входни операции от клавиатурата или мишката. Защо е необходим JSON файла? Има няколко причини. Първо, ние много често не искаме да гледаме на съвпадение на абсолютно всеки пиксел от целия екран, а искаме да очертаем една-две области от екрана, които са интересни за нас. Най-баналното е, че примерно часа и секундите се променят постоянно и никога теста ни няма да съвпадне, ако гледаме целия екран. И виждате, в JSON файла са указани една или няколко области, които са интересни за нас. Другото нещо, което се оказва в JSON файла, не задължително, ако вашата операция следваща е щракане с мишката, тук оказвате координатите, къде да се изпълни въпросния клик с мишката. И последната част оказва етикетът на въпросната игличка, защото за една така наречена игличка всъщност може да имаме няколко различни варианта и проверката за съвпадение става по този етикет. Като логиката е следната, че едни и същи тестове се използват примерно за тестване на няколко версии на дистрибуцията. И естествено, че с промяна на версията на софтуера и нещо по екрана се е променило. И по този начин ние примерно имаме игличка, която се казва начален екран за OpenSUSE или 15.2, начален екран за OpenSUSE Tumbleweed.
но етикета е същия, така че автоматично системата, в зависимост от това коя версия тества в момента, ще избере подходящата игличка, която съвпада с това, което се очаква на екрана. А как изглежда самият тест? Това е пример за един много прост тест, който какво прави? Стартира програмата текстови редактор gedit, написва в него някакъв текст, след което с функцията assert screen сравнява една игличка, която се казва тест gedit 1, която очаква този тест да се е появил в прозореца на текстовия редактор, след което изпраща клавишната комбинация Alt F4, очаква да види с нова игличка съобщението за потвърждение дали искаме промените да бъдат запазени и накрая казва, че искаме да ги запазим, изпращайки Alt W. Да, тестовете се пишат на Perl, но това не трябва да ви плаши. Реално за простите тестове от тип графични приложения се използват няколко функции, които са щракане с мишката, изпращане на клавиши от клавиатурата и проверка на екрана. Ако все пак искате, от известно време има поддръжка да се пишат тестовете и на Python. Не е ограничена системата единствено до тестване на графичен интерфейс. Има съвсем спокойно възможност да се тестват конзолни приложения, като разликата тук е, че вместо да ползваме иглички, обикновено използваме командите script run или assert script run, които изпълняват дадената команда в терминала на устройството, което тестваме. А в случая на assert script run се проверява изходния код и той трябва да бъде 0, което означава, че командата е била изпълнена успешно. Ако е различен от 0, нашия тест ще има за състояние fail и няма да е успешен. Вече да се комбинират, както виждате, на последния ред от този тест, въпреки че той изпълнява команди в конзолата, ние може да използваме отново assert screen и да направим проверка и да запазим скриншот от екрана на машината, при която се изпълнява теста. А другото нещо, което вече малко усложнява нещата, но това е, че аз споменах за QEMU, но това е просто най-масовия и удобен случай. Но нищо не ограничава системата, тя има в себе си предвидени възможности тестовете да се изпълняват и върху истински хардуер. В случая това, което виждате на картинката, е тестовата постановка, която тества OpenSUSE Tumbleweed върху Raspberry Pi. Необходим е малко допълнителен хардуер, в зависимост от устройството, върху което тествате. В случая тук има едни мултиплексори за SD карти и едно външно устройство, като процесът е, че с допълнителни скриптове външното устройство прехвърля SD картата от Raspberry Pi към себе си, префлашва в нея най-новата версия, която е дошла на инсталатора, след това обратно връща картата към Raspberry Pi, превключва му захранването така, че да го рестартира и вече тестовете се изпълняват върху истинския хардуер. Това е доста по-сложно и неудобно, но колкото и виртуализацията да е напреднала, има някои неща и в проекта, по който аз работя, ние винаги в крайна сметка 90% от тестовете са върху виртуализация, но преди продукта да се каже, че е окей, минава тестове на истинския хардуер, защото никога не може да кажем, че виртуализацията ще е едно към едно. Моята презентация тук е съвсем кратка и OpenQA има много неща извън това, което ви казах. Нещата там са организирани под така наречените машини, което са или истински устройства, или QEMU машини, но с различни параметри. Примерно с различна архитектура, с различно количество RAM памет, с различно количество хард диск памет. Има продукти, които са различните дистрибуции и варианти на дистрибуцията, да кажем Live Installer или т.е. Live вариант или Installer. Има различни набори от тестове и шаблони за изпълняването им. Тези неща позволяват доста гъвкаво и автоматично да се стартират подходящите набори от тестове, примерно при възникване на при релиз на нов ISO image на
дистрибуцията. Освен web интерфейса, има инструменти за командния ред и доста широко REST API, чрез което може да се управлява OpenQA. Другото нещо, което поддържа, е, че тестовете могат да генерират някакви резултати и да имат зависими помежду си. И примера, който мога да дам за това, е, че ако имаме тестове за GNOME, на теста за GNOME няма смисъл ние да започнем от началото от ISO инсталатора, да инсталираме операционната система, за да се появи GNOME и да почнем да го тестваме. И варианта, който OpenQA предлага, е да имаме един тест, който тества инсталатора, инсталира операционната система, инициализира GNOME средата и казва, аз генерирам резултат, в случая под формата на QCow image, който е формата поддържан от QEMU. И следващите тестове за GNOME средата зависят от този тест и неговия резултат и те директно взимат QCow image, който вече инсталационният процес е завършил, GNOME средата е инициализирана и директно почват да тестват GNOME средата и по този начин се, няма смисъл да се почва от начало за всеки тест. Има възможност за тестване на неща, които изискват няколко машини, примерно някакъв сценарий за high availability, където имате два нода и един я отпада и другия се включва. Тези неща са предвидени в системата. И другото нещо, което също има поддръжка за него и в нашия екип го ползваме, е, че реално OpenQA, освен собствените си тестове, може да изпълнява много лесно тестове от външни системи. Най-масово използваната такава е LTP. Ако не сте чували, това е Linux Testing Project, който е основният проект за тестване на Linux ядрото. Но практически може да се използва всяка външна система или тест шут от някакъв пакет и резултатите от него да се изпълнят и интегрират в OpenQA. В случая с LTP, понеже това е може би най-популярното нещо за тестване на Linux ядрото, това е вградено в OpenQA, а за други системи една от поддържаните опции е JUnit XML формата за резултати, а може и вие да си напишете просто парсер, който да поеме резултатите от вашата дори къстъм система за тестване. Къде може да намерите повече информация? OpenQA е сайтът на проекта OpenQA. OS AutoInst е проектът в GitHub, където се намират основните хранилища по проекта и тези свързани с OpenSUSE. Съответно Fedora, GNOME и другите ползватели си имат собствени хранилища за тестове и иглички. Другото интересно нещо е инстанцията на OpenQA на OpenSUSE, която е публично достъпна и може би в началото е по-лесно да тръгнете с ползване на готова инстанция. Не е толкова трудно да се инсталирате локално, има предвидени начини за инсталация, както и в контейнер с всички готови зависимости, така и локално, особено за OpenSUSE дистрибуциите. Но може би за първо запознаване е по-добре да почнете с готова инстанция и както според мен GNOME проекта няма да се разсърди на някои желаещи да помогнат. И просто за да придобиете представа, в оставащите няколко минутки ще се опитам да ви покажа реално как изглежда и какво представлява системата и какви възможности дава. Едното от нещата е този тест, който може би не се вижда много на големия екран, но това е тест на OpenSUSE, зареден под Windows с Windows Subsystem for Linux, което много малко други, не знам дори дали има такива системи за автоматизирано тестване, биха могли да тестват реално през няколко операционни системи, защото за OpenQA няма абсолютно никакво значение каква е операционната система. Той гледа екраните през виртуална VNC връзка с QEMU системата и съответно изпраща сигнали от клавиатурата и мишката. И в този тест виждаме как той зарежда Windows, после в този Windows зарежда в неговия Windows System for Linux OpenSUSE и накрая проверява, че въпросната инстанция на OpenSUSE се е стартирала успешно. И още едно-две неща, просто за да проведете представа. Това е така на теста, който разгледахме за Gedit и в web интерфейса въпросната игличка имат един плъзгач, с който мърдайки наляво и надясно
може да видите това, което е било реално на екрана и това, което очаква игличката. В нашия случай те са еднакви и съвпадат на 100%. Вграден в web фронтенд да има и редактор за иглички, където мястото, което ви интересува, може да го местите, можете да му промените размера, да сложите къде точно да се кликне, когато дадете команда да се штракне с мишката. И така изглежда web интерфейса с един успешен тест. Естествено, ако тестът се провали, стават червени. А това е някакъв така общ дашборд, който ако се зареди, да видите какво представлява системата. И общо взето съм почти близо до края на времето си, така че... Моля? Не знам, имам ли време за някакви въпроси или... Не, нямаме време за въпроси, за съжаление. Така че ако искате, аз ще съм наоколо, после всеки е добре дошъл да си поговорим, ако съм събудил някакъв интерес у вас. Благодаря.